Здравейте, приятели! Днеска отидох да си взема пратката от Тему. И аз с нетърпение я отворих и не можах. И сега ще ви покажа какво си купих. Първия комплект е това. Ето кора. Вижте. С тениска. Тениската е много хубава. И също си купих за моето куче. Ето това. В момента брат ми я разхожда с някаква друга и за това, че не мога да ви покажа и куче. Също така си купих апарат. Ето. Защото отивам ли някъде на екскурзия, нямам с какво да снимам, но все пак имам телефон, но мога да съборя телефона и за това, че си купих това апаратче. Сега ще го включа да видите. Ето вижте. Дори ще има вътре игри за видео. Дори ще има и музика. Също така има и зарядно за зареждане. Може да се използва и с SIM карта, нали, да запазва там снимки и видеа. Поръчах си този калъф и още един калъф, то вече е в телефона ми е. И тази блузка, която ми хареса. И си поръчах смарт часовник, той е в ръката ми, розов. Ето вижте, с ръка се контролира. И показва часа. И още едно нещо си поръчах. Това е стойката, с която снимам. И много съм доволна. Също така и да ви покажа зарядно какво е. Зарядното вижте какво е. Но ето, зарядното е това. Довиждане, приятели, и ще ви кажа, че сега идва вече настъпва лято и ще снимам много видеа с приятели, приятелки, с много неща ще снимам. Дори ще ви взимам с мене на екскурзия, когато отиваме. Довиждане.